Чуваш ли се? Да, чувам те. Ко става? Що така прекъсва, бе? Ти ли затваряш или прекъсва? Ти прекъсваш. Сигурно от интернет нещо. Тия са страшни огаме зерове, брат. Един месец не бех влизала. Вчера влезнах, човек. И веднага заеви. Ама ко веднага, бе? Ти пък ко разправяш? Кога съм ти ревал аз всеки ден по телефона? Ти знаеш какво вика този малкия мангал, бе? Ко? Некъв, нали, ме виде с ник рефлекс. И ми вика... Факинг, ти ли си тук, бе? Аз съм. И ми вика на това, от грата. Нали, благодаря ти рефлекс, нали, не знам си какво. И аз викам, за какво ще ми благодариш, защото аз, нали, не го познавам, сещаш. И той вика, имаш ли, вика, нещо общо, нали, с рефлекс, с Кинг Конг? Викам, нали, аз още пишех и той малкия мангала. Имаха, вика, общо, вика, ама вече нямат, нали. Почва да разправя как си не бил заразал, ама такива някакви неща, човек, където сещи сега в крайна сметка личия живот си е наша работа. Да, бе, ама ти пък ко разправяш такова, мене кома намесо Жоро ми реве всеки ден по телефона. Кога съм ти ревал пък на тебе по телефона, ама ти даже и телефон ми нямаш. Ревал съм ти по телефона. Ще ми слушай ли не? Ама чая малко, ме, ти се правиш пред хората все едно, Жоро, не знам къв, че ти се моля на тебе. Ай, ще ти ева майката, бакук. Затваря. Де затваря, бе? Мама ти да е бабе, мръсната да е бабе. Ко затваряш, ма? Какво искаш? Значи, като не искаш да говориш с мен да ме слушаш... Ама чакай малко, сега ти ще ме изслушаш първо. Какво чакай малко? Ти тук при тия мангали, ти ме нападаш заради тебе го. Аз да те защита, обаче ти ко правиш, ма ти мене ма оставаш се едно съм някакъв... Ти се моля аз на тебе да... За кого ти се моля, ма? Ето пак си напълнили глупости. Ама за кое ти се моля на тебе всеки ден по телефона, ма? Защо да ти е копирал целият чат? Кой ме е копирал целият чат, бе? Как са ти копирали целият чат, са ти копирали само това? Ами целият чат ми е копиран, бе. Да, виж какво ми пише, бе, нагоре. Като целият чат ти копира. Не ми се занимаваш още с нощи, да ти кажа, аз там в билярда, и аз бях там. Целият чат го знам. И що не ми каза? Ще ми се правиш там на Лили Иванова. Аз съм те бил, молил, съм те търсил по телефона. Мама ти аз. Ало, що затваряш, ма? Ко ти е мангали, ма? Ако ти се моля тия цигани там, дете е бът, аз не съм цигани и няма да ти се моля, ма. Всеки ден съм ти се бил молил по телефона. За кома? За то дебеля гъс ми резливия ли, ма? Насраня. Не рева ли по телефона? Кога съм ти ревал по телефона, бе? Бакук. Ще ти е бам майката, тук ще ме излагаш ти пред хората. Те баб, мама ти да е ба. Я дигай бакук мръсен, аз ще видиш какво ще направя тебе. Ще дигнеш, бе, няма къде да идиш, бе. Ало? Абе, ти си много нахален. Много съм нахален, да, няма да ма такова, защото да ме нервиш само. Гледай си там арабина и мене не дема забъркала твоите тъпи истории, разбираш ли? Айде, лапай там рязаната пишка и си трай. Знаеш колко ме интересуваш, ма? Такива като тебе... Затваряш. Бакук мръсен да еба. Курва. Курва.
Няма ми затваряш, ма. Като ги пишеш тия работи, ще стоиш сега и ще мълчиш. Защото си виновна. Трябва да ми се прави. Няма замесваш мене повече от тези вашите истории, бе. Ясен ли съм? Ясен ли съм, ма? Чули, ма? Ей! Ще дойда там в това вашето село и ще извия врата накрая. Ще иска да знаеш аз къде съм. Ще ви еба майката, ще ви еба. Ще взема един кош дойдеш, избия, бе. Ей! Мърши! Бе. Писна ми от тебе 5 години не мога да се отърва, съм те оставил като куче и не мога да се отърва от тебе, бе. Ти ли бе, глупак? Аз ми. Ти ли бе? Ти ли бе? Еба, там мама да еба, крастава да еба. Глупак мизера. Да взема да те наритам. На хуя ми се насираш и тук ми се правиш на принцеса. Бе, има бе, го нарела, ти видим колко сме. Ко? Не си ли се насирала, ма? Колко пъти се насирала, ма? Айде, бе, го видим, айде да видим колко си мъж, бе. Искаш ли да дойда, ма? Ама Ще дойда и ще те еба там, ще те еба пред всичките, ма. Мърша да еба, ми се насираш пак на хуя. Мела, бе. Кой мела, бе? Мела, бе, мислиш, че не мога да дойда ли, ма? Ама чакам да аз мен ми е страх от тебе, бе. Точно си ми на 3 часа път, ма. Те еба там, мама да еба. Да дойда, че да ти разбия голямата глава вече да мъкнеш, да ме оставиш на мира. Доставя на мира, бе, Вайнар. Кой мога да си ме оставя, ма няма, ма мене там ми пишеш, ма. Ама защото ми пишат за тебе, бе, Буку. Какво пишат за мене, бе? Кога съм ти се молил, бе? Като ти казаха, че съм те зарязал като куче, веднага ми пишеш, Жоро, ми се моли всеки ден, Жоро. Жоро, може да му направиш една свирка. И свирки даже не можеш да правиш, ще ти еба майката. Айде там да те шиват тия араби рязани ти, това е. Бокук мръсен. Ще ми затваря. На кой затваряш, бе, Бокук? Твоята мама мръсната. Излезна от скайпа вече ми се прави на... Кой знае на каква? Курва. Една курва е. Мръсна курва.